В голяма степен успехът на днешното постижение се дължи на факта, че между България и Азербайджан има успешно дългосрочно стратегическо партньорство. И то се развива на един нов етап през последните години, особено в сферата на енергетиката. Президентът Алиев доказа, че неговата страна е надежден търговски и икономически партньор. И какво по-показателно от факта, че България вече година получава надежни доставки на газ от Азербайджан, по сключен преди повече от 10 години договор, в който Азербайджан се придържа стриктно към параметрите на договора, въпреки дълбоките глобални политически и икономически промени. Но Република Азербайджан е стратегически партньор не само на България, но и на Европейския съюз. И това се потвърди с особена сила юли месец миналата година, когато Азербайджан сключи с Европейската комисия меморандумът за стратегическо партньорство в сферата на енергетиката. И особено за доставката на допълнителни количества газ от Азербайджан до Европейския съюз.